Това е Джинс. Предаване, което ви води по пътищата на свободните хора. Предаване за хората, чието живот е приключение. Предаване за самочувствието, че и ние сме дали нещо. Това е Джинс. А днес ще се скитаме, немили недраги, от Източна Македония до Варна с Ясен Владиков и приключенията на хората от неговия род. Фамилията Владикови се появява, защото дядо ми много обичал да чете книги и неговите приятели са казвали: оставете го, той ще става владика. И така му изкарали прякора владиката и оттам нашата фамилия става Владикови. Днешното ни предаване е знаменателно. От една страна, защото Ясен Владиков е първия ни гост, който ни потърси лично, за да разкаже своя род. А от друга, че можем да го започнем с точно описание на онзи дядо Иван, на който Владикови дължат фамилното си име. Описание не от кого да е, а от Иван Вазов. Дядо ми е прототип на Вазовия герой Владиков от повестта Немили недраги. Думите на Вазов за Владиков чуваме от устата на Македонски. Храбър като мене, патриот като мене, неустрашим като мене и по-умен от мене. Владиков е нашия главатар. Нему му викат още адютант на Раковски. В Белградската легия му е бил адютант. Когато се превземала турската там крепост, Владиков, хлапе тогава, един от първите се качил на стените по стълба. Неустрашим, ти казвам. А в пиесата Хъшове, Владиков, български учител в Браила, 28 годишен момък, бледолик, модно облечен, с цилиндър. Преди да стане Владиков, дядо ми, родното му име е Иван Илиев. Роден в 1851 година в село Търлис, Неврокопско, което е в подножието на планината Либотуш, днес Славянка. А след Междусъюзническата война в 1913 година, село Търлис минава в гръцка територия и се преименува на Ватистопус. Търлис някога е било голямо и богато българско село, което по-късно ще стане и печално известно с така наречения Търлиски инцидент. И ако за Илиеви, бащиния род на Иван, не е останал спомен, то за Гологанови, родът му от майчина страна, има много да се разказва. Нямам никакви сведения за бащата на дядо ми Иван Владиков, но имам сведения за майка му Мария, за нейния баща Илия и за нейния дядо Лазар Гологанов. Роден като Васил, но приел монашеското име Теодосий, вуйчото на Иван Владиков е една от влиятелните фигури в Българската православна църква в годините около освобождението. Съчетали духовна и книжовна и политическа дейност, Теодосий е типичен представител на просветения български елит от края на 19 век. Едновременно радетел на българщината и в същото време в основата на първия опит за разкол в църквата с опита си да създаде самостоятелна Охридска архиепископия. Един от основателите на Българската академия на науките, която тогава се е наричала Българско книжорно дружество, в един период от своя живот той става владика на Скопие и затова той е известен с духовното си име Теодосий Скопски. Другия брат, Иван Гологанов, е събирал народни умотворения в сборника Веда Словена, който е издаден заедно с сърбина Стефан Веркович.
Зад скромното име на Иван Гологанов, учител и събирач на народно творчество от Мървашко, районът около Търлис и Помашките райони, се крие една от най-големите български фолклорни и литературни загадки. Съдържанието на Веда Словена веднага е прието за мистификация, а за учителя от Търлис и съседното Крушево започва да се говори по два начина, че измамник измислил всички записани песни за пари и вторият, че ако действително не е събрал, а е съчинил всички текстове, то той е по-талантлив от Омир. Иван Гологанов е обикалял Родопите и е събирал всякакви народни песни, стихотворения, разкази за древния происход на славянския род. От Индия, през Орфей, та до дните, когато е написал тази книга Веда Словена, издадена заедно с Стефан Веркович. Тази книга предизвиква много интересни спорове в научните среди. Едни казват, че тези произведения Иван Гологанов ги е написал сам и обявил, че това са народни творения, че произхода на българите е такъв. Други учени казват, че това е достоверна истина. Спорът за истинността на Веда Словена продължава и днес. Потомците на Иван Гологанов се заселват в съседното на Търлис село Крушево, а брат му, другият двойчо на Иван Владиков, също става духовно лице. Третия брат Никола Гологанов е архимандрит на град Сяр, днешно Серес. Така Иван Владиков се оказва с двама войчовци владики, което и тогава и сега е било важно. И дали за това или защото Гологанови са потомствени свещеници, той е изпратен да учи в манастирите в Атон. Многодетните семейства имали традиция да дават едно от децата си послушник в манастир. Така дядо ми, едва 12 годишен, е даден в Зографския манастир в Атон. Това е третия ръкав на Халкидики, където е имало много богата библиотека и той там се е научил да чете и пише, както и да плува в водите на Егейско море. Това му умение един ден му спасява живота от бесилото. И както и друг път се е случвало, манастирът се оказал тесен за ученолюбивото момче, което освен, че обичало книгите, не било и много кротко. Те обикалят да събират милостиня. Дядо ми е носил менците с уж светената вода и като обикалят по селата, просят милостина, на дядо ми му писнало от цялата тая история, лъжа, поквара на поповете, взел, хвърлил менците, хванал кобилицата, хвърлил един бой на попа. И така започнали митарствата на Иван Илиев из Европа. Преминал през Сърбия и стигнал чак до Полша, където е работил в една захарна фабрика. През цялото това време Иван не спирал да чете и да учи езици, което му донесло и прякора владиката. След като прекарва една част от тях в чужбина, Швейцария и Полша, той се свързва с българската емиграция на Северо Дунава и е един от съзаклятниците подготовката на Старозагорското въстание. Както знаем обаче от историята, то не успява да се осъществи така, както е планирано. И Иван Илиев е един от задържаните и дори осъден на смърт. Но по стечение на обстоятелствата, това е любопитна история, оказва се, че директора на русинския затвор, където е изпратен, се оказва поляк, успява да се сприятелят и директора му съдейства за това да избяга от затвора и да приплува Дунава. В събитията около Старозагорското въстание Иван Владиков се запознава и сближава с Стефан Стамболов, с когото след години ще се сродят. Спомням си една случка от разказа на баща ми.
в студените нощи Стефан Стамболов и дядо ми се заравяли в оборски тор, сух оборски тор, за да не замръзват до главата. Това в нито един исторически документ не е отразено, но така са оцелявали. След бягството си през Дунава, Иван Илиев стига до Сърбия, където се записва в четата на Филип Тотио, с която участва в сръбско-турската война от 1876 година и вероятно в известната битка при Градетин. Тук има писмо с подписа на Филип Тотио, който удостоверя, че дядо ми е участвал във всички боеве на четата. Когато четата на Филип Тотио се разпада, дядо ми заминава за Румъния, където от Букурещкия и от Браилския революционен комитет получава по 50 стотинки на ден за храна. Точно една година по-късно, 1877 година, дядо ми се записва в Плоещ в 4-та опълченска дружина. В състава на опълчението Иван Владиков участва в защитата на Шипченския проход. След едно от сраженията дядо ми вижда до един храст един ранен опълченец с откъсната ръка. Дядо ми си разкъсва ризата, привързва го, взема го на рамо и го носи 600 метра до близкия лазарет. Този ранен опълченец се оказва Димитър Петков, бъдещия кмет на София и бъдещ министър-председател. Същия и баща на Никола Петков, земеделец. След боевете при Шипка и Шейново, Централната османска армия, командвана от Вейсел Паша, е разгромена, а Иван Владиков се оказва един от конвоиращите хилядите пленници в посока Свищов. Дядо ми вижда как един от турските пленници припада от треска. Дядо ми се спуска, взема го на ръце, отнася го до най-близката българска къща, с заръката да се грижат за него и че ще се върне да го вземе здрав. Разбира се, минават години, дядо ми не се е върнал, но през 1908 година на парад в Търново, когато опълченците минават, от публиката се спуска един човек, който прегръща дядо ми. Това е същия този спасен турчин. Това е била наградата за човечността на Иван Владиков. А за смелостта си по време на Шипченската епопея Иван е награден с руския орден Свети Георги. По-късно ще получи още една награда. На откриването на храм-паметника в село Шипка през 1902 година е поканен генерал Столетов. Той донася със себе си 14 сребърни чаши, отвътре позлатени, от страни с вензелите на руския император Николай II, а отдолу с имената на съответните опълченци, които са носители на най-високия орден за храброст руски Свети Георги. Имената на всички кавалери на този орден са изписани в Георгиевската зала в Кремъл и лично Чичо ми е виждал името на баща си, Иван Владиков. Иван Илиев. Днес чашата е дарена на Музея на Възраждането във Варна, градът, в който Иван се заселва след края на войната, но не му било писано да заживее в мир. След обявяването на Съединението, Сърбия обявява война на България и младата българска армия е подкрепена от едно голямо количество доброволци, между които е Иван Илиев. От документите, които негови наследници ни предадоха, разбираме, че той е бил част от Варненската запасна дружина, която е под командването на 8-ми приморски полк. А по време на самите сражения знаем, че Иван Илиев е част от летящия летучи отряд на капитан Георги Тодоров, който пък е под командването на Атанас Узунов. От тези документи разбираме, че именно за участието си в тази война като доброволец Иван Илиев е награден с бронзов медал.
Отличията на Иван Владиков са предадени от потомците му на Варненския музей. Пример, който и вие можете да последвате. А освен свидетелствата за война, в музея е и неговата библиотека. Втората част от дарените предмети от наследниците на Иван Илиев е една колекция от над 100, малко над 100 книги от личната му библиотека. Прави впечатление, че от тези над 100 заглавия се среща голямо разнообразие както на тематична база, така и на езикова. Разбира се, най-много са българските заглавия, включително и преведени на български, последвани от руските, но също така имаме материали на английски, френски, полски, немски. А като съдържание присъстват двете големи групи, светска и религиозна литература, като към светската е любопитно, че има и доста техническа. Тази колекция говори наистина за един добре образован и широко ерудиран българин. А причината за техническите книги в библиотеката на Владиков е заниманието му след освобождението. Строителен предприемач. Градината, която е зад нас, е проектирана от един чех, но дядо ми е наел италиански работници, с които е построил както входната част на морската градина, така и мостовете по река Камчия. В тези години Владиков създава и семейство. Тази къща дядо ми е живял с семейството си. Имал е два брака. Първата му съпруга Донна, която по паспорт е Донка Трифонова, е роднина на Стефан Стамболов. Била е много красива жена, но обичала по-свободния живот. Приеми, балове, докато дядо ми, който е имал много богата библиотека, е предпочитал да се стои вкъщи и да се чете книгите. Така на Донна е омръзнал този живот, обадила се на Стефан Стамболов и той казал: абе, я го зарежи този селяк, ела си в София, ще ти намеря един офицер. В това време отношенията между Владиков и Стамболов вече били обтегнати. На една среща Иван му напомнил, че много се е отдалечил от ценностите в някогашното Стамболово стихотворение. Не ще ме ни и богатство, не ще ме ни и пари, а искаме свобода, човешки правдини. Така или иначе, последвал развод. При него остава големия им син Светослав, Славчо, а в София Донна взема дъщеря си Лада. Славчо по-късно става четник на Яне Сандански, а Лада се записва като Юлия Вревска доброволка в войната, медицинска сестра, заразява се от тиф и умира. Междувременно Иван Владиков се разорява, подведен от свой приятел. Мести се в село Галата, започва да се занимава с земеделие и се жени за втори път. Баба Милка, която не се отличавала с особена хубост, и приятеля на дядо ми Петър Дънов го е поднасял: ти, Иване, от красивата Домна, та на Милка. И тогава дядо ми му е отговорил, че на него не му трябва жена за балови приеми, а жена, която да му ражда деца и която да се грижи за семейството. От втората си съпруга, Милка Пройкова, която е от Малко Търново, има 5 деца. Здравка, Зорка, Борис, Кирил и Любомир, който загива в Балканската война край Люле, Бургас. Дори на тези години Иван си останал луда глава и често ходил до Варна с плуване през залива, а големия му син Славчо от първия брак се бил метнал на баща си. Животът на чичо ми Славчо е не по-малко героичен от живота на неговия баща Иван Владиков. Като младеж той отбива военната служба като музикант. Изчезва за 2 месеца, след което съобщава, че е в четите на
Яне Сандански. 2 години се бие с четата и когато се връща във Варна, военен съд го съди за дезертьорство. Тогава неговият защитник казва: засрамете се, този национален герой, който е дал живота си и кръвта си за България, вие го съдите като престъпник. Покланете му се и го освободете. Освободили го, но Славчо трябвало да дослужи и така попаднал във флота. Тогава Шумен Славчо довършва военната служба на торпедоносца Летящи, който е един от групата 6 кораба, като кораба Дръзки. След това той постъпва на крайцера Надежда, а по-нататък пътува в търговски кораби. Имал е и собствена гемия. Когато на човек му идва отвътре да е авантюрист, приключенията сами го намират и тази доказана житейска максима се потвърждава в родовата история на Владикови. Уволнил се от флота и започнал да се занимава с превози със собствена гемия, на която пък било писано да стане част от социалистическата героизация. През 1920 година, когато в Москва се състои комунистически интернационал, трима души от България, Георги Димитров, Васил Коларов и Христо Кабачиев, тръгват за Одеса. Историците казват, че те тръгват с една лодка, даже някои казват, че те са откраднали една лодка, но истината е, че те са наели гемията на Чичомир Славчо и така стигат до Румъния, където биват арестувани. Истината е, че те няма познание по навигация и нямат опит с гребането, така че те не са карали никаква лодка към Одеса, а са пътували срещу заплащане с гемията на Чичомир Славчо. Със същата тази гемия, в първите години на Втората световна война, Славчо превозвал нелегално евреи-бежанци от Варна до Истанбул. Там са ги поемали англичаните и така са спасили живота на много евреи. Независимо, че всичко това дядо ми извършвал срещу заплащане, не може да намали цената на спасените еврейски животи. А когато след 9 септември му предложили да получава пенсия като активен борец, отказал, именно защото го правил за пари, не по убеждения. Разказваме ви го, защото постъпките на достойните хора често остават незабелязани в мелницата на големите събития или се забравят. Така както се случва с спомена за спасяването на пристанището на Пирея, случка в която отново е замесен Славчо Владиков. Когато работи като огняр на големия за времето си кораб княгиня Мария Луиза, корабът получава заповед в Солун да натовари авиобомби. По това време България е на страната на хитлеристка Германия. Мария Луиза пристига в пристанището на Пирея, където при разтоварването, вероятно и в резултат на диверсия, на кораба избухва пожар, а на пристанището в опасна близост има складове пълни с още боеприпаси. Ситуация, при която може да бъде унищожен третия по големина гръцки град. Идват пожарните от Пирея, но пожара не успяват да го потушат и капитанът взема смелото решение да изведе кораба навътре в морето. Оставя голяма част от екипажа, като запазва в кораба само най-главните, най-необходимите хора. Това са огняра за двигателя, готвача, рулевия, който управлява кораба, капитана и помощни капитаните. На една миля от брега избухва първия взрив. Последвали още 2 взрива и корабът Мария Луиза потънал, а Пирея бил спасен.
капитанът Иван Томов заедно с част от екипажа загива. Оцеляват само трима души. Чичуми Славчо, който е бил огняр на кораба, втория помощник капитан и ролевия. В годините след това Борис, бащата на Ясен Владиков, ще се ожени с Стефка Арнаудова, от рода на котленския резбар и скулптор Жечо Арнаудов и диригента Васил Арнаудов. А родът на Владикови ще роди писатели, инженери, агрономи, професори. Ще кажете род като всеки друг, но няма да сте прави, защото продължителите на този род са дарили на музея и направили достояние на всички българи наградите и библиотеката на дядо си Иван Владиков. Емил Владиков ще издаде две пощенски марки с лика на дядо им. Лена Левчева пише книга с мемуари «Срещи и несрещи», а Ясен ви разказва за този род в джинс. Род, който продължава завещаното. Баща ми е разказвал една мисъл на баба ми, която много точно обрисува защо трябва да разказваме историята на джинса ни. Не за да се гордеем, а за да се помни. Това е джинсът.